От утре започва изграждането на кръгово кръстовище до надлеза към завод Арсенал и Била в Казанлък. Това е едно от най-натоварените кръстовища в града сутрин и в часовете между 16 и 18. Новото кръстовище е част от изработения през 2012 година план за актуализация на Организацията за движението на територията на града. Проектът е включен в инвестиционната програма на общината за 2015 година, като стойността му е близо 20 000 лева, разказа заместник-кмета Даниела Коева. На кръстовището ще бъде реализирано кръгово движение, като основно ще бъде преработена Организацията за движение, ще бъде оформен на централен кръг с радиус 8 метра, извън който ще има една зона защитна, която ще ограничава, ще обезопасява всъщност централния кръг и лента за провеждане на автомобилното движение с ширина 7 метра. В зоната ще бъдат извършени строителни дейности, свързани с реконструкцията, като изграждане на централния кръг, полагане на износващ пласт в зоната на кръстовищата и заустване с съседните улици, както, разбира се, и хоризонтална и вертикална маркировка, оказваща организацията на движението в този кръг. Във времето на ремонта на кръстовището ще бъде въведена и временна организация на движението. Кръстовището ще бъде частично затваряно. Разговорът ми с фирмата изпълнител ще има частично ограничаване на движението. Няма да бъде затварено кръстовището изцяло. Разбира се, възможно е при необходимост да бъде и затварено за много кратки периоди от време, но това ще бъде съобщавано предварително. И предвид това, че ще се изгражда с частично затваряне на движението, предполагам това ще удължи срока за изпълнение, но предвижданията са, след като се решат определени технически задачи, свързани с изграждането на централния кръг, в рамките на до 20 дни всички дейности да бъдат приключени. До 20 дни след изграждането на централния кръг всички дейности ще бъдат приключени.